че заради нея и заради нейната политическа партия всички ние трябва да плащаме 100 милиона евро. Тя дори се скри и не иска тук да дойде и да ни отговори. Госпожо председател, правя тази процедура във връзка с това, че отново получихме съобщение, че министърът на финансите Теменужка Петкова няма да участва в парламентарния контрол. Аз съм задал писмен въпрос към нея преди 1 месец. 10 дни е срока за писмен отговор, който тя трябва да ми отговори. Все още не е отговорено. Въпросът е, че според публична информация ние в България сме осъдени да платим над 100 милиона евро. Вероятно сме осъдени от дружеството Нексо, което именно тя идваше тук в парламента и разгласяваше как били финансова пирамида. Бяха пуснали Гешев да вилнее там и сега какво излиза, че заради нея и заради нейната политическа партия всички ние трябва да плащаме 100 милиона евро. Тя дори се скри и не иска тук да дойде и да ни отговори. Процедурата ми е, моля да извикате днес в рамките на деня, понеже утре имала неотложни задължения, да дойде и да отговори защо сме осъдени, на какви основания и точно за каква сума и от кого. Благодаря ви.